Време е, таки разцепиме. Трима сме, нали? Окей. Дайте, пичове! А! Монстър е, нали съкваш, бе, брат? Нямаше как. Не! О, добре. Ста вътре вкарах. Ама не успях. Кой е стара последен? Крадеца. Ние сме двама. Ола! Само че с RPG-тата не съм много добър. Така че... Оу ея! Мадърфакър. Как оцеля монстърчето? Павовото монстърче. А, фак! А, фак, аз умрях. Не, жив съм. Ей, аз я взривих! Същност! Живи сме. Какво стана? Нищо е спокойно. Ужас. Oh, what the fuck? Как? Картофи за тебе, мен. Удари се стената, брат, стената е... Е баси далечето от мен. Как се ударя стената? Друго стана. Който много седи, лесно умира. Rest in peace, my friend. Rest in peace. И тук закъснях. Къде ще ходиш, бе, бро? А, той се... А, не, не, не паднал. Оу, yeah, bitch! Няма нужда да ми спамите сърца, няма нужда просто. Оф, 16 стики бомб, за да не ми стигнат. Топ път, няма да съм ретард. Тън-дън-тър-дън-дън-тър-дън-дън-тър-дън. Остана моя приятел! My monster! My boy!
Rest in peace, buddy. А какво казах? Абе, сета, rest in peace, my friend. Си тука. Не мога да оцеля веднага това. Не бе, брат, не бе! Брат, мръдни се бе, нищо не виждам! Баси ретарда! А изтегли ли скрап механик? Нямам идея, брат, нямам идея дали съм изтеглил. Аз днес... Чай сега ще ти кажа дали съм изтеглил, сега ще видя. Мисля, че я пуснах. Мисля. Само мисля, не съм я. Мотори. Без латиница. И скайпа не го давам. Така. Останахме двама на двама, като моите любимци са живи все още. И никой не умря ли бе? До този момент. Сори, мотори! Победата е моя! Някакъв китаец. Оу, мръднах си чата. Over the bridge с мотори. Това ще бъде интересно. Леле, не се бутайте, пичове. Пае, брат! Топ пич ми изкочи от майната си някакво. Леле, голяма бутаница, бе! Дори с мотори! Ох, поне мога да се забиваме като пирони тука. Това е единственото хубаво. Но ще бъде трудно състезание. Монстъра дава безплатен буст. Поне съм на първите места. Поне за сега, бе. Пък да видим до края. Yeah, монстър! Леле, мале! Ох, тука много ни забави това. Брат, зад теб съм, нали знаеш? Кой е зад мене? Крадеца. Ох, пак ли ние тримата, бе? Ние тримата вървиме ръка за ръка. Леле, монстра ли го изпратих на кино? My friend! So sorry! О, боже! Той на монстър от мен не му си играе вече. Абе, това да не е на една обиколка, бе. Това май... Да. Ужас. Това е директно с финиш лайн. Не, брат! Не, брат! Мое си първото място! А така!